Идвам от името на много граждани в Благоевград, които ползват градската баня. От три дена няма вода и всички хора се съмняват, че тая вода ходи за езерец. И всички са възмутени от това и преди настъпването на празниците, хората няма къде да се изкъпат. Тоест, вие ползвате градската баня? Да, ползваме, не само аз, ползваме много хора. Почти всички. Няма топла, в банята няма топла вода. Според вас това е една причина? Да, причината е, че тя отива за езерец. Тия тръби, дето ги прокараха от Владишкото до горе, до заведението и това, отива там. А какво ви казаха? Самите хора, те не смеят да ни кажат нищо. Търсиме собственика, не, той се крие. Така че... Бихте ли се представители на нашите читатели? Казвам се Йосиф Благоев Калпачки. И съм учител по музика и съм възмутен от това нещо. Да, много ви благодаря.